السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Днес е 20 февруари и този ден е в джамата Ахмедия. Предсказание за Муслим Мауд, за втория халиф се познава този ден в джамата Ахмедия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, е искал да доказва истинността на ислама и е търсил знак от Аллах Таала, защото тези, които не са мусулмани, техното нападение е било вече прекалило и техното нападение върху ислама. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на джамата Ахмедия, е отишъл едно самотно място и молиле, че Аллах Таала да му даде един много силен знак, и Аллах Таала му е даде блага вест. Подробности аз няма да сега говоря за това видение или предсказание. Много пъти съм разказал това. И всека година в джамат предсказание Муслим Мауд на 20 февруари винаги се празнува. И в тех също учените хора и мурабияни и разказват информация за предсказанието. Това подробността знае джамата Ахмедия почти всеки член. И този година също, иншаллах таала, има събрание и иджлас. И днес аз на Хазрат Муслим Мауд радиаллаху таала анху, на своето думи на на втория халиф, както той разказал своите думи, това ще ви разказвам, че втория халиф какво е казал за предсказанието. Всички неговите думи не може да ви разказвам, защото време е много малко. Няколко доказателства ще дам. 1940 година предсказанието на Муслим Мауд той е разказал за предсказанието от днес 20 февруари 89 години е почти преди 89 години в Хошиярпур, град в този къща, който е пред моето пръст. Той е произнесъл речта и е посочил пръст към къщата и казал, че това къща се нарича Тавила, че това не било за место за живеене. Това е било един богаташ, къщата на един богаташ, който той не използваше. И случайно някой гост може да отива там. Или като се едно, като
животни да са били там, грижили са за гостите, за животните или които неща не са използвали, там това къща за такива неща се използвало. Тези хора, които са били врагове на ислама и са обвинявали на ислама, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам избрали този къща и 40 дни той осмотявале в къщата и е биле сам 40 години, молиле 40 години. След 40 дни Аллах Таала му е дал един много силен знак и казале, че аз не само, че тези обещания, които съм обещал с тебе, ще изпълня. Твоето име ще постигне на края на света, даже на това обещание още по-силно да избъдне. Ще ти дам един син, който ще държи много важни качества, който ще разпространява исламска религия на края на света. Той ще бъде милостив и милосърден и той ще има много силни знания, религиозни и светски. И Аллах Таала ще му даде силни знаци, Аллах Таала ще му даде дълъг живот до там, че той ще бъде известен в света. И след това едно място той е казале, че тези, които са врагове на ислама, те обвиняват на ислама, че когато това е било брошурата за предсказанието, не е точно е дадено цялото предсказание. Няколко неща са от избрани неща са взели от предсказанието и когато вече предсказание е било печатено като брошура, тогава пак враговете са обвинявали. Тогава 1986 година пак още една брошура е било писана и казали са, че какво да вярваме на това предсказание, че Аллах ще ми даде син. Нема Аллах не дава ли на други хора синове или син? Много рядко има някой човек, който няма син или само момичета да има и обикновено и на хора има и момчета и момичета. И това какво че това е много важен знак, че Аллах ще ми дари един син. Ако Аллах ще ти даде син, защо ще бъде доказано, че такъв начин някой много велик знак ще бъде чрез твоя син. Той е говорил на 20 март, че това не е само предсказание, това е един велик от небето, един велик знак, който милостивия Аллах, Всевишния Аллах, милостивия Аллах, милосърдния Аллах е доказале величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и после той в този брошура той е казале, че това е величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че Аллах Таала е чуле на моето молитва и Аллах Таала ще изпрати такъв благословен дете, чрез него ще бъдат разпространени беркети в цял свет. Ако вие казвате само, че ще имам един син, тогава пак може да е това едно предсказание, само това да бъде, защото в света може един час може колко да е малък. Има и такива хора, които няма никакво дете. И когато той е казал това, тогава неговото години е било над 50 години. И тогава хиляди хора има в света такива, които след 50 години въобще има никакви деца. И има и такива, които само има момичета. И има и такива, които има момчета, но след това умират. И тези всички съмнения има в този предсказание. Първо, че някой момче, човек не може да казва, че аз ще имам момче. И като той приема това обвинение, казва, че ако човек да приема, че да, ако това не е предсказание, да се приемаме, че това не е предсказание, че ще има момче. Аз не съм ви казал, че само ще има едно момче. Аз не съм казал, че Аллах ще ми даде едно момче.
Аз съм казал, че Аллах Таала е чуле моите молитви и Аллах Таала ще изпрати едно благословено момче, че неговите беркети ще бъдат разпространени в цял свят. Това е резюмето на това предсказание. И после аз не влизам в подробностите, защото беркети на Хазрат Муслема от как са били разпространени в света, това света е гледала. И след това Хазрат Муслема от Рази Аллаху Таала анху е казале, че някои хора се обвиняват, че той не е муслиман. Даже по това време също са казали, че той не е муслиман. Той не е обещаното дете. И след 200 години или след 100 години ще има муслиман, обещаното дете. Хазрат по това време не може да има муслиман, но от тях хора няма страха, че те да гледат думите на предсказанието и малко да средоточат върху тези думи. Хазрат Муслема да е писале, че сега обвиняват на исламска религия, че исламска религия няма никакви доказателства. Пандат Лекрам, който е бил водач на будистите, той е настоявал, че да доказват някакъв знак. И Андърман също от будистите е казали, че да показвате някакъв знак. Той се навежда при Аллах, обръща се при Аллах, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и моли, че о Аллах дай такъв доказателство, че хора да вярват този знак. И Андърбан Мурадабади да вярва на Ислама и тези, които хора обвиняват на Ислама, и тези, които хора са враговете или обвиняват, и казва, че когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е молиле, тогава той е казале, че след 300 години ще има един син и той ще показва доказателства за Ислама. Нема някой човек така може да казва, това е, може някой човек е много жаден и да отива да чука на някой врата и да казва, че брат ми, моля ти си, дай ми в името на Аллах вода, и той да дава отговор, че господине, не се притеснявай. Аз съм писал писмо на Америка, от там след на края на година ще има един сок, много хубав сок и ще ти дадеме сок. Някой луд човек даже не може да говори, ненормален човек не може да говори и не може да обръща към Аллах такива неща, че Аллах е така е казале. Пандат Лекрам, който е бил водач на будистите, Индърбан Мурадабади, хиндуистите са казали, че за Ислама това, че неговия Аллах настоява да доказва доказателства, той е лъжлив. Неговото Аллах е лъжлив, неговия Бог е лъжлив. Ако има такова, тогава трябва да доказваш някакъв доказателство. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е молиле, че о Аллах, покажи ми знамение за милостта. Ти ми покажи знамението за своя близостта. И този знак трябва да бъде много бързо, че тези хора да са били живи, които са търсили този знак. Иначе така е станало 1987 година и когато аз съм бил роден, тези хора са били живи, които са търсили знак от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И както съм пораснал и така също повечето знамения са избъднали върху мен. Той е казал един сън, че как Хазрат Масих Мауд алейхиссалам предсказание избъднало за Муслим Мауд за втория халиф. Той казале, че аз това ще ви разказвам, който е свързано, моя сън е свързано с предсказанието. Аз съм гледал в роя в съня си, че един изречение съм говорил на арабски. Това аз съм казал
това е било толкова странно, че това е в сън. Аз очудвал съм, че може да се събуждам, че от моя уста какви думи излизат, какво повтора. После някои хора са ми казали, че Масих Нафс означава това, че 20 февруари 1986 година, 7 година, аз съм чел това предсказанието, но когато съм чел хутбето, тогава тези думи са били в ума ми. И след хутбето, може би втория ден, Сайед Сървър Сахеб казале, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, брошурата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писано, че той ще дойде в света и той със своето святост и той ще лекува болните и той ще освободи затворниците. И второто, аз съм гледал сън, че аз съм чупил идолите и карал съм, че да бъдат изчупени идолите. И втория част в предсказанието това има, че Рухна, че Святия Дух, чрез Святия Дух той ще лекува на болните, много болни хора. И той е казал, че Святия Дух означава едно Божие. И истината това е, че най-силното е едно Божие, че Аллах е един. Други всички са празни думи. И това означава, че Аллах е един, духът на Аллах, или силата на Аллах, или святост на Аллах. Чрез Светия Дух той ще лекува на болните. И трето, аз също съм гледал в съня си, че аз тичам. Много бързо тичам. И в хутбето аз съм разказал, че не само в съня си казвам, че бързо хода, аз тичам. И земята събира под краката ми. И това в предсказанието също има, че той бързо ще расте. И така също в съня си съм гледал, че различни държави съм отишъл и там също аз не съм свършил работата. Даже аз съм мислил, че още напред ще върва, още напред ще отивам. Както съм казал, че Абдул Шакур, аз напред ще отивам и пред ще върва. И когато ще върна от пътешествието, тогава ще гледам, че дали ти си създал вече едно Божието, ширк е изчезнало вече от света, учението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам вече влезнало в сърцата на хора. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, каквото видение Аллах Таала е дале, в това също Аллах Таала е посочиле, че той ще бъде известен в кътчето на земята. Иначе това лечи, че той е на различни държави в земя, края на земя ще отива и това също има, че Аллах Таала ще му даде много силни знания. И в съня си аз също съм гледал, че с силен начин аз казвам, висок глас, че аз съм този, чрез който ще има знанието на ислама, знанието на Арабия, ми е дадено с кармата. И после е писано, че той ще показва величието на Аллах. И в съня си аз съм гледал в роята, в съня, че Аллах ми е казале, и моето език, Аллах Таала е накарале, че мой език да говори. И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дошале и той е говориле чрез моя език. И после Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания ми си е дошале и той е говорил чрез моя език. И това е било величието на Аллах. Очудвам аз това. И това е писано в предсказанието. И това е моя сън. И предсказанието се прилича. И също пише, че той ще бъде богат и велик. И в съня си аз гледам, че един народ има, в който аз избирам един лидер и казвам в тези думи, като един голям цар казва на своите работници, че Абдул Шакур, Абдул Шакур, ти си отговорник, че ти си задължен, че твоята държава трябва да приеме един Аллах и да отказва от ширк, че да не се сравнява други богове с Аллах.
И Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да има пред тях и те да вярват само един Аллах. И това е великия човек или величието на този човек. Това Аллах ми е дале на моя език говори това такъв начин. И Аллах е казали, аз ще слагам в моя дух в него. И това Аллах искале да посочи, че Аллах Тала ще му даде словото и в предсказанието има и в предсказанието аз разбирам, че сега аз не говоря, даже Аллах Тала говори и Аллах Тала думите на Аллах Тала излизат от езика ми, че Аллах ще слага своя дух в него. И същото това е доказателство в предсказанието, че в съня си това мислих, че на всяка крачка, който аз дигам, това е като някакво предсказание, има чрез някакво предсказание. И аз се мисля, че това, което ще имам пътешествие, това ще бъде чрез едно предсказание. И това е точно за предсказанието за Муслим Мауд. И това е показано, че моето живот е като резюме на това предсказание. И това е точно решението на Аллах Тала. И аз това казвам, че това е на кое предсказание. В мъдростта на предсказание това има, че Аллах Тала искале да обръща внимание за предсказанието за Муслим Мауд, че да няма, да не се съмнявам, че аз съм този човек и такъв начин от Аллах Тала, винаги Аллах Тала, мъдростта на Аллах Тала винаги има в предсказанието и това, което действие, небесни действия има, в това има такива приличат моето съня и предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, те един с друг приличат. 1936 година, когато в Шура събрание, много голям брой е било на последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и Хазрат Муслим Мауд, втория халиф, е казале, че това е 1936 година, много преди, почти 8 години преди, когато той чрез предсказанието е казале, 8 години преди той е казале, че сега в нашия джамаат нуждае от хилафът. Още две въпроси, сега не е въпрос за хилафът, още има две въпроси. Едно е за да бъде близо до, едно има за Мауд хилафът, обещано хилафът, това всеки един халиф няма да има. Много кратко преди, също съм ви обяснила преди миналата година, може би съм ви разказал, че преди 100 и 200 години, след 100 и 200 години, тези хора няма да има тези блага и беркати. Тези хора, които обикновени хора, публика не, и халифи и също нашите думи, нашите съвети, те ще получават полза. Ние сме малко по-други, а техните дела, техните думи, те ще получават беркати и блага. Значи тогава, когато са били последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, между това, те ще бъдат халифи, но казват, че еди кой е на хилафът, еди кой хилафът е казал така, или така е правилен. Ние също трябва така да праваме. Значи това хилафът и система само не, това е такъв въпрос, който е въпросът на религия. И не само хилафът въпрос, такъв хилафът въпрос има, който е Мауд хилафът. Видение и словото също е въпрос. Един хилафът това има, че Аллах Тала Всевишния накара, че хора да избират един халиф и Аллах после приема на него. И това не е такъв хилафът. Той е казал, че моето хилафът не е такъв. Аз не съм така за това халифа, че първия халиф, смъртта на първия халиф, втория ден хора са избрали на мен, съгласили за мен. Аз съм за това халиф, че първия халиф време хилафът на баща ми, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, чрез видението на Аллах Тала е казале,
че аз ще бъда халиф, но ще бъда не обикновен халиф, Мауд халиф ще бъда. Аз няма да бъда обикновен халиф, моя глас ще бъде на гласа на Аллах. И Аллах Таала е казал блага вест чрез Хазрат Масия Мауд алейхи салам, значи моя хилафът, нивото на моето хилафът е за избран хилафът между и това не е това място, че хора да не обръщат внимание и после ще, както това има, че пророци всеки ден не идват и също така има, че Мауд халифи не идват всеки ден. И това може да се казва, че преди 20-30 години така пратеник пророк е казал, това всеки ден не се случва. Това, който духовността и близостта, шанс, който има, или в сърцето на този човек може да има, който може да казва, че преди 30 години пророк това е казал или избран на Аллах, така е казал на мен. И той може да казва някой, че преди 200 години еди кой е човек на избран на Аллах е казал, защото след 200 години, който ще казва, той не може да доказва. Но след 20-30 години човек, който казва, той доказва или той е прав, когато то казва. Значи по това време хора, които са говорили по времето на втория халифа, Хазур е казал, че после след мен хора ще говорят, че еди кой така е казал. И след това хора са казали, че ако ти си избрания муслима, тогава ти трябва да съвещаваш. И тогава той е казал, че хора са трудили и са опитвали, че накарат, че аз да казвам, че аз съм муслима. Но аз никога не съм нуждаел, че да казвам, че аз съм муслима. Враговете казват, че ти хората казват, наричат на теб муслима, а ти защо не претендираш? Аз казвам, аз защо да претендирам, че аз съм муслима? Ако аз съм муслима, тогава ако не казвам, няма никаква... аз това казвам, че ако е за избран човек предсказанието или който не са избрани, не задължително, че човек да претендира, тогава защо аз да нуждая, че да разказвам, че аз съм Мауд? Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казал за влака, нема задължително е, че влака да говори, че аз, за мене е казано Даджал, антихрист, трябва да говори ли, че за мене има предсказание? Да, избрани хора има нужда, че те да казват, които не са избрани, може той да не знае, че това предсказание избъднало е за него. Въобще няма никакво на народа на мусулманите, който Хазрат Масих Муслим Мауд, когато казали списък, колко са от тях, които са казали, че ние сме избрани. Аз също съм слушал от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че Орангзеб също е избран човек на своето време. Нема, той е казал, че аз Умар бин Абдул Азиз също казва, че той е избран. Нема, той е казал, че аз съм избран. За тези хора, които не са избрани, не задължително, че те да казват. Те избрани трябва да казват. Който не са избрани, да техна работа гледаме. Ако вършат добре работа, значи това се избъдва. И ние казваме, че да, избъдва предсказание върху него. Ако Умар бин Абдул Азиз отказва, че аз не съм муджадид, прекъсна връзката и пак продължавам, че ако някой човек лъже и да показва своето, заради своя хитростта, некакво да плете лъжа към Аллах, тогава той няма да получи уважение при Аллах. И който няма при Аллах уважение, той може колко да бъде уважаван или колко да бъде известен, той нещо ще губи. И после той е претендирал, че аз съм муслиман. И той казал, че нашите джамаат приятели са казали и са казали, че аз настоявали са, че аз да казвам, че аз съм. Но винаги съм казал, че предсказанието сама показва своето действие. Ако тези предсказания са за мен, тогава време сам ще бъде свидетел, че те са за мен. И ако не са за мен,
тогава време сам ще бъде свидетел, че те не са за мен. На двете начини аз няма да казвам. Ако не са за мен, тогава защо да бъда грешен, че това са за мен и аз съм муслиман? И ако за мен са, тогава защо да бързам да казвам, че това е за мен? Време само ще показва, че това за кой са. И както във видението е казано, че идващия същия е, или ние да чакаме другия, толкова пъти са дадени въпрос на мен, че дълго време е минавало и затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам видението има новини. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам братия са казали, че ти на Йосиф пророк братията са казали, ти така ще говориш. Същия видение Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е получило, че на Йосиф миризма аз получавам. Това означава, че това е чрез удоволствието на Аллах Таала. Това дълго време ще личи. Аз също вярвам, че ако тези предсказания до смъртта, ако няма да даде знание, че това са за мен, даже до смъртта ми, ако не знаех и тези времето да показва, че това предсказание са за мен и от моето ръце избъднало е и аз съм от това тогава въобще няма никакво. Ако да избъдне видението за някой човек, но Аллах Таала е решил, че той да показва и Аллах ми е дал знак и че това предсказание за мене, значи първи път днес тези предсказания съм поръчвал и съм гледал, че аз съм какво Аллах Таала е говорил за мен и какво е писано за мен, наши приятели от нашия джамат, защото са свързали с мен това предсказание, затова аз не съм обръщал внимание за предсказанието и съм страхувал, че да не се мисля нещо друго и да не се гордея или нещо така съмнение. И сега съм поръчвал всичките предсказания и с цялото доверие, цялата вяра, аз вече знам, че Аллах Таала е дал това предсказание за мен и за мен е избъднало това предсказание. Това време също е било, когато той е казал, че аз нямам нужда, че нещо да казвам, че аз съм муслиман. И същото време е дошло, че когато Аллах Таала му ясно е казал, че ти си муслиман, и затова казва и на хора, че ти си избран муслиман, и тогава тези хора, които са обвинявали или не са вярвали, той е предизвиквали, че казали, че аз кълна се в името на Аллах, че аз съм този муслиман, аз съм този човек, за който било и това предсказание, и тези предсказания ще избъднат за мен, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за идващия човек, и който човек мисли, че аз лъжа, или аз плета лъжа към Аллах, той да идва пред мен и да предизвиква или да кълне в името на Аллах, че Аллах му е казал, че аз съм лъжлив и аз лъжа. И тогава Аллах Таала самия от небесния знак ще реши, че кой е лъжлив и кой не е лъжлив. След това за предсказанието има различни части. Един част е било от предсказанието, че той ще получи много огромни знания, че външни и вътрешни знания ще има. Това Хазрат Муслим Мауд взеле този част. Едно място той е говорил, че той няма да учи тези знания, Аллах Таала ще му учи тези знания. И това да помнете, че тук не е казано това, че той ще бъде като майстор в знанието. Аллах е казал, че ще бъде пълен в знанието. Значи някой сила ще му учи това знание. Не е от неговия труд и въобще няма да бъде все едно от неговия труд или от негово.
тук не означава тези знания математика или физика или география. Тук означава, че той ще бъде пълен в знанието и това от Аллах Таала ще бъде наука, география или математика не се учи от Аллах Таала. От Аллах Таала се учи религия и религиозното знание. Значи това ще бъде пълен, значи в него ще има много огромно знание и то ще бъде от Аллах Таала религиозно знание, Коран, знанието на Корана и Аллах ще бъде учител на него. Както аз съм учил, това показва, че няма човешка ръка в моето знание. Моите учители, някои са живи и някои са починали. Моето учение най-много е бил халифатул Масih Аввал, значи първия халиф, след това той казале, че Аллах Таала чрез ангел ми е училе Корана. И в мен той е дале такова сила. И това нещо, както някой е получиле ключа на скровището. И така аз съм получил ключа на знанието. Никой учен човек, който може да седи пред мен и аз да показвам величието на Корана или величието на Ислама. Той е дале лекция в Лахор и казале, че това е града на Лахор. Тук има университет, много колежи има, университети има, много учени хора има тук. И на всички казвам, че може в света кое знание да има, кой професор да има, кой учен човек да има, да идва пред мен учен човек и той е чрез своето знание да прави нападение върху Корана, чрез слава на Аллах, аз такъв отговор и доказателство ще дам, че света ще разбере, че това е силно доказателство срещу неговото обвинение, но аз претендирам, че чрез Корана и чрез стиховете на Корана ще затварям неговата уста. В една тема той е писале Ахмедият ка пегам, че един човек е казале, че какво означава Ахмедият и той е казале Ахмедият какво означава, писале една книга. Той е казале в своята тема, че много знание ангели са ми учили. Един ангел е дошъл и той ми е училе подробности за Сурат Фатия, тълкование на Сурат Фатия. Толкова дълбоко знам за Сурат Фатия, че няма никакво ограничение. Аз се претендира, че никой човек в света няма, който за цялото книга или всичките книги да изкарва и да идва. Аз само от Сурат Фатия ще му дам отговор. От дълго време аз предизвиквам на света, но до днес никой не прие доказателство за съществуване на Аллах Таала, рисалът, значи пророчеството, за съвършен шарият, закон, за религия и за нуждата за религия, такдир, ада и рая, нужда от пророчеството, свършен шарият и знамението това и за човечеството, за това дуа и такдир, ада и рая. Тези всички теми той така е обясниле, тълкувале чрез Сура Фатия, че хиляди страници никой не може да пише върху една малка сура. После той казале, че това, което Аллах Таала е дале пост за хилафът, Аллах Таала така ми е отвориле учението на Корана. Няма никаква връзка, няма. Не се чува.
ओहदा खिलाफत को संभालने के बाद अल्लाह ताला ने मुझ पर कुरानी उलूम इतनी कसरत के साथ खोले कि अब क़यामत तक उम्मत मुस्लिमा इस बात पर मजबूर है कि मेरी किताबों को पढ़े और उनसे फ़ायदा उठाए। वो कौन सा इस्लामी मसला है? Може да бъдат египтяни, може да бъдат други държави, кога и техните деца нуждаят за религия, тогава те ще нуждаят, че да четат моите книги и да получават полза. И може да това да казвам, че всичките знания чрез мен са, може колко да обидни думи да ми казват, когато в тях ще влизат исламското учение или исламското знание, чрез мен ще влизат и хора ще казват: о, прости хора, вие всичко взехте от него, тогава защо сте против него, защо обиждате на него? В едно хутбе той е казал, че нашия един учител е бил дълго става, малко ще Той е казал, че една учител така е случката, че той идваше в лекция на Муслим Мауд ради Аллах Таала анху и той не отиваше и казваше, че аз не получавам на другите хора лекции някакво знание. И 1907 година най-първия път аз съм в публика, съм произнесъл реч и било е събрание. Първия халиф също е биле. Аз на сура Лукман втория руку съм рецитирал и после съм тълкувал. Моето състояние това е било, че когато аз съм идван съм пред публика и преди никога не съм произнесъл лекция и аз съм бил само 18 години. И тогава Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халиф е бил там и имаше на анджман членове, главни членове. Тогава пред очите ми било тъмно, аз не се знае, аз така съм притеснил, че не знаех, че пред мен кой. Почти 45 минути, 30 минути е било речта. И когато съм свършил и съм седнал, тогава Хазрат Халифатул Масих Аввал е станал и казали ми: господине, аз те възхищавам и ти казвам честито, ти толкова хубав реч си дал, не само, че да ти хваля, аз много тълкования съм чел и много книги съм чел, но днес такива неща съм разбрал, никога не съм разбрал преди. И това е само благословението на Аллах Таала. Иначе аз въобще не знаех знание и не съм средоточил толкова върху Корана и годините ми са били много малко. Пак Аллах Таала върху моя език е слагал своите думи и такива тайни откриле, че преди хора не са чули никога. Значи той ще бъде пълен с знанието, значи външни и вътрешни знания. Той е казал, че външни знания това означава, че тези избрани знания, които са свързани с Аллах, както невидими знания. И той само показва при такива хора, на които Аллах Таала дава отговорността, важна отговорността, че личи връзка с Аллах и той после да прави връзка между Аллах и между хора. И това Аллах Таала ми е дале. Хиляди са неща и видения съм получил, които са невидими знания. И Хазрат Муслим Масих Мауд алейхиссалам време от Аллах Таала съм получил видение, че тези хора, които ще вярват на теб и тези хора, които ще бъдат противници, до съдния ден ще бъдат над тях. Това видение съм казал на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и той е писал този видение. Това е същото стиха, който за Хазрат Иса алейхиссалам идва в Корана, но там има тези думи. Че аз на теб ще давам победа, ще давам на твоите хора, които на теб вярват, върху неверниците. И тук има тези думи, че това е по-преди, че аз се кълня в името на Аллах, че наистина, че тези хора, които вярват на теб до съдния ден, ще бъдат над невярващите.
И това, когато съм видение, съм казал на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, значи на баща ми то е писале. До дълго време аз съм казал това видение на моите приятели, гледате, че какъв начин хора са били против мен и после Аллах ми е дале победата. На първия халиф, на халифа Авал време, хората са казали, че едно дете има, джамаат не трябва да се притеснява и джамаат има една пропаганда, че джамаат иска да повдига този дете. Аз не знаех въобще нищо. Един ден на сутришна молитва отишъл съм при майка, стаята на майка ми и чакал съм за молитва време и в джамията съм чул висок глас на от джамията, че като са карали между си. От тях един глас, който аз съм познал, това е на шейх Рахматуллах Сахиб и аз съм слушал, че той с много силен начин говориле, че трябва да се боите от Аллах, трябва да имате таква, трябва да се страхувате, да унищожавате заради едно дете, да бутате това дете, заради едно дете, да имате това раздор. И тогава аз не знаех, но че аз очудвах думите, че кой е този дете, за кое говорят тези думи. Значи аз се излезнах вънка и питах от шейх Якуб Али Сахиб, че от джамията какъв шум беше днес. И шейх Рахматуллах Сахиб какво говориле? Че заради едно дете да има раздори, да подигате това дете. Кой е този дете, за който шейх Сахиб нервираше? Той е усмихнале и казале, ти си този дете. Кой е друго? Значи, аз и неговия пример е така е било, като един сляп и човек, който има очи и да седят да ядат и сляп е мислиле, че аз няма очи, другия яде много бързо от мене и така той е почнале да яле бързо. После сляпия мислиле, че той може да е гледале, че аз как бързо ям и сега той яде още по-бързо. И аз сега какво да правя? Значи сляпия почна да яде с двете ръце. И после мислиле самия, че сега той гледа на мен и сега с две ръце яде. И той тогава мислиле и с едната ръка яле и другата ръка слагале в ризата ориз. И после помислиле, че той сигурно сега гледа на мен и сега той е правиле така и той е за леченията. И казале само сега храната е за мене, ти си ял вече. И този, който втория биле с очите, той не яле даже един залък. И той на този сляпия гледале и той смеле, че какво прави той. И той казале, точно това е състоянието мен и той е също като този сляп мислят, че аз сега той така прави, сега той така прави, сега той така прави. И аз даже не знаех, че това е срещу мене. И освен да вярвам в Всевишния Аллах, друго нищо не правих. И въобще не знаех състоянието. Въобще, мислих, че някой друго дете, за който говорят. Аз не даже мислих, че за мене, но тези хора са били много високо ниво и са били много важни. Аллах Таала на техния сялата пропаганда е унищожиле и Аллах Таала е дале победа на мен. След това той е казале, че той ще прави от 3 на 4. Това също не означава, че това не е избъдва върху мен. Първо такъв начин, че преди мен Мирза Султан Ахмед Сахиб, Мирза Фазал Ахмед Сахиб и Мирза Башир Аввал са били родени и четвъртия дете съм аз. Четвъртото. И така също, че след това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам са били 3 момчета и пак аз съм правил Мирза Мубарак Ахмед Сахиб, Мирза Шериф Ахмед Сахиб и Мирза Башир Ахмед Сахиб и четвъртия съм аз. Третия начин така, че ще правам 3 на 4, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам от живите деца, само ние сме били 3, аз и Мирза Башир Ахмед Сахиб и Мирза Шериф Ахмед Сахиб, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам вярваха и от неговите духовни деца. Мирза Султан Ахмед Сахиб, неговите духовни деца не били са. Той вярваше на Хазрат Халифа Аввал, но въпреки че вярваше, но по неговото време той не е станал Ахмади. Но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам от роя личило е, че Аллах Таала ще му даде напътствие и той ще бъде Ахмадиец, синът на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам по моето време ще бъде Ахмади.
И така аз съм правил на синът на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, той е дале възможност, че той правиле бед на моето ръце. Той е биле голямия брат и по Масия Мауд алейхиссалам време не е правиле бед и много е трудно, че голямия брат да прави бед на малкия брат. И той самия е казал, че съм спирал за бед, че ако правам бед, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам трябва да правам или първия халиф да правам, който много съм вярвал на баща ми и на първия халиф. На малкия брат как да правам бед? И после казале, накрая съм мислил, че тази чаша трябва да... На сърцето съм мислил, че тази чаша трябва да пия. Значи той е правил бед и така Аллах Таала е дале възможност, че аз съм правил на 3 от 3 на 4. Че четвъртия е влезнало моето време. 3 братия са били Ахмедии и четвъртия е станало при моето време. И така също съм правил и такъв начин също е избъднало няколко пъти, че аз на видението на 4-та година съм бил роден. 1986 година Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дале предсказание и така също аз съм правил, че 4-та година от предсказанието съм бил роден. 1986 година е било предсказание, 1989 година съм бил роден, 1906, 7, 8 и 9 година съм, значи пак от 3 на 4 съм правил. И това е също било, че моето аз ще бъда на 4-та година, от предсказанието на 4-та година ще бъда роден. И така също правих като величие на Аллах ще доказвам или ще показвам. Петото новина това е била блага вест, че той ще бъде като идването на Аллах. Това също е избъднало по моето време, значи моето хилафът, първият война е почнало и после втора война е почнало, чрез който личи величието на Аллах. Може някой да казва, сега са много хора живи, ако вие може да казвате войните на Аллах, величието на Аллах, тогава всеки човек може да казва, че това е величието на Аллах. Той казва, аз съм, за мен е това. За моето отговор това е, че ако от тези хиляди, милиони, милиарди хора, които са живи, в тези, те са получили новина за война, тогава да, те може да казват. Но Аллах на мен ми е казал, че войни ще бъдат по моето време. И ако не са получили новина от Аллах, тогава на когото Аллах Таала е казал, че войни ще бъдат по негово време, тогава той показва величието на Аллах. Той бързо ще расте. Когато съм бил халиф, тогава в нашия бюджет имало само 40 стотинки и 80 хиляди имаше заем. Но първото брошура, който съм писал, това е било който може да пречи по пътя на Аллах или на делата на Аллах. Нямах толкова пари, че да печатвам това брошура. Дедо ни е събрале чандата, той е дале 200 лева, че да бъде печатано. И когато той казале, че ще идва бюджета, тогава 200 лева ще бъде дадено. Значи съм взел заем от дядо ми и съм печатвал това, но когато в джамата главните хора са били против мен, лидерите са били против мен, когато имаше само 14 стотинки в бюджета, когато имах заема 18 хиляди заема е било върху джамата и то не било даже пълен 1 лев. 18 хиляди заем е било и всички лидери и всички главни постове са секретари са против мен. И директор е бил против мен. И аз съм писал, че кое може да пречи по пътя на Аллах. Аллах е искале, че джамат да бъде събрано под моето ръка. Те не гледат, че за тях само 2 има път. Или да правят бед и да не създават раздор, или заради своето желание, на който свято който е създали Аллах, това да хвърлят и да тригват. И без съмнено, джамаат само може да бъде на една ръка.
и бед да правите мой, който ще бъде срещу мен, той ще създаде раздор. И след това аз съм писал, че ако цял свят да вярва на мен, тогава моето хилафът няма да бъде нещо голямо. И ако всички да отказват от мен, тогава пак няма да вредят на мой хилафът. Като един пророк винаги сам е пророк и така халиф винаги сам, но е халиф. Алла Тала каквото дале отговорността на мен, това е много голяма. Ако помощта на Алла не е с мен, тогава не може да правам нищо. Но вярвам на Всевишния Алла, че той ще подкрепи на мен. Значи различни хора са вредили на мен и са били враговете, противници, но Алла Тала ми е дале силата, че аз на джамаат да вода напред. Той ще освободи на пленниците. Това също е било. И това Алла ми е дале, че да извъдне то такъв начин, че Алла Тала на тези народи, които са били унищожени, които са били като са били пленници, такива народи, никой не грижише за тях, като африканските народи. На света е хвърлила на тях на една страна. Те са били като роби, като в африканската държава, където той е произнесъл рече. Там имаше един човек, който е африканец, е произнесъл речта и той е казал, че в нашия държава има някои хора, вече има образование, но в държавата има безброй такива хора, които голи ходят, няма и дрехи. И такива диваци хора, Алла Тала е дале възможност, че хиляди хора са влезнали в ислама. Там хиляди хора са станали християни, но чрез моето Алла Тала е дале напътствие и нашите проповедници са отишли и те на хиляди хора от невярващите, които са, те са извадили от християнската религия и са станали мусулмани. И християни толкова са агресивни и са казали, че в една много голяма организация има в Англия, които са като царе и от държава получават много голяма сума и една комисия са избрали, че те да дават рапорт, че в Африка защо е спрано вече за християнство, не напредва. И тогава рапорт, който е дало, това 100 места е казано, че джамате Ахмадия е спирало на напредък на християнство. Значи в Африка, Америка и Англия Алла Тала е дале по моето време и аз съм освободил на тези пленници и Алла Тала ми е дале, че аз да освобождавам на тях от тези народи, които и също в Кашмир случка също е това, че всеки човек, който сериозен начин ще наблюдава тези случки, той ще приеме, че чрез Алла Тала е освободила на кашмирите, чрез мене е освободиле. Алла Тала, той казале, много две части са много важни. Едното това има, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е получиле блага вест от Аллах, че аз на твоето име ще разпространявам на края на света. И само да бъде син, това не означава, че неговото име ще бъде разпространено на края на света. Или да бъде толкова известен, че той само е синът на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Някои голями дела вършат, някои лоши дела вършат и стават известни. Някои са познати чрез много голями разбойници. Но как хора известни стават в своя държава или в своя народ? Но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че той ще разпространява твоето име на цял свят. И тогава може това да бъде, когато в такова време да бъде известен, когато аз съм бил роден, тогава след 2,5 месец някъде той е правил бед и така. Джамате Ахмадия е било създадена в света
И той казал, че в различни страни в света аз съм дал мисионери, съм изпратил. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато е починале, от тогава Хиндустан, значи Индия и Афганистан имало е джамаат. Друго никъде нямаше мисионери и мисионерски къщи, но както Аллах Таала в предсказание казале, че той ще бъде известен в цял свят, в света всякъде. И така Аллах Таала ми е казале, че в различни държави да създавам мисионери. И така аз Англия, Салон, Маришес и после това расте и в Иран, в Русия, в Ирак, в Египет, Шам, Палестин, Найгерия, Голд Кост, това е Гана, Сера Леон, Африка, в Европа, в Испания, Италия, Югословакия, Унгария, Поландия, Полша, България, Аржентина, Сматра, Джава, Саробия, Кашгар и Аллах Таала е даде възможност. От тях някои проповедница в затвор и някои некъде са затворени заради войните, когато било е Втора световна война. Значи в света няма никой народ, който не познава на Джамаат Ахмадия. Никой народ не е, който не разбира, че Джамаат Ахмадия е една голямо наводнение, който идва към техните държави. Държавите, властите разбират, даже някои власти са срещу Джамаат Ахмадия. И това не е по това време. Днес също ние гледаме в Русия, който нашия проповедник е отишеле. Тогава много него са били, него са измъчвали и дълго време той е биле в затворно, защото Аллах Таала е обещале, че Аллах Таала ще разпространи на неговото джамаат и чрез мен ще разпространи на цял свят. И така Аллах Таала в тези всички места Аллах Таала е дале възможност, даже някъде много голями джамати има. В две части има в предсказанието, които с цялото величие са избъднали и няколко пъти са избъднали в някои различни места са избъднали и са доказали за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че той е обещание Месия. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям величие и величието на Ислама личи от тях. Аллах Таала винаги да бъде милостив към него и на нас. Аллах Таала да даде възможност, че ние да разбереме нашия отговорност. Амин, сума амин. След намаз джаназа ще бъде, който господин Молана Шахед Сахеб Гурдаспур, който е мурабби. Той е син на Мукаррамия Карамдин Сахеб. И 15 февруари 2015 година на 81 година е биле починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той на различни места е отишеле до 60 години е служиле на джамата на ислама. Цел живот е служиле и трудиле за проповед за джамат. Докато е биле здрав, той постоянно е служиле на джамат. Преди няколко време той е биле получиле удар на сърцето и той е биле роден в Батала. 1914 година Мия Карамдин Сахеб е дале възможност, че ръцето на втория халиф е станале Ахмеди. Основното образование 1940 година той е отишеле в Кадиян и там е продължавало своето образование. Слава на Аллах Таала. Той е биле много умен ученик и 1949 година той е участвале в Джамия Ахмадия, наче мурабби е станале. 1950 година първия група на Джамия Ахмадия е завършиле и след това той е от първи път от Рабва отишеле в Сера Леон в Африка и 23 октомври 1902 година чрез кораб той е отишеле и Сера Леон в Африка е пристигнале 4 години, там е служиле на джамата. 19
октомври той идвале в пак е върнале в Сиера Леон и биле главен председател и мисионер. 1962 година, до втора година е служиле такъв начин и 15 януари той е Акра, Гана, 2 години той е биле като учител на мисионерите. Трети път е биле пак изпратен в Сиера Леон и биле главен председател и мисионер. На 1907 година той в Америка е отишъл 4 години, е служиле на джамат в Америка. В Сиера Леон, когато той е биле в Африка, тогава той е биле главен председател. Тогава Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф е отишъл в Африка, той е биле там. В различни организации той е служиле на джамат. Много добър и много скромен и трудолюбив и много знание, огромно знание и практика. Чрез Ал-Фазъл, който е на джамат вестник, той редовно е писал темите в вестник. Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф, когато е отишъл в Африка, тогава различни проповедници му балаги, че той е на Мукаме Наим. И от негово име също е споменавали Хазрат третия халиф, неговата сватба Халил Ахмад Сахеб Рабва, която е много грижила за своят съпруг. Аллах Тала е дале 5 синове и 2 дъщери, който има и своето деце. Максуд Ахмед Камар Сахеб, Мураби Сахеб, една дъщеря е омъжена и един син е също Мураби, който е в Америка. Саид Сахеб Халед Сахеб е писал, че баща ми е биле много скромен, много добър и много добър мисионер. Той казал, че от кога съм пораснал, съм гледал 2 важни качества. Първо това, че той е биле постоянен в ибадат на намаз и второ много е биле честен към намаз, към джамат. До последните дни е отишъл в джамия и правиле с джамат молитва. Той е разболяла от колене и той не може да не карале колело, но търсиле помощ, че някой да води на него в джамия. И таджат намаз никога не е губиле, значи сред нощна молитва. И той казале, че в молитвите съм гледал така, че се едно като нещо кипи в тенджер, така той е плакале в молитвите. Той винаги е тъгувале за своето деца, че деца да бъдат редовни в намаз. И ако някога е биле строг към нас, това е само заради това, че намаз не трябва да пускаме. Саид Халед Сахеб, неговия син е писале, че той е грижиле за баща си и казале, че аз притеснявам за теб. И казале, че аз трябва да пиша на Хазур, че аз грижа за баща си. И той казале, въобще няма да пишеш това. Хазур ти е викнале, трябва да тръгваш. И какво е Хазур е казале, това всека една дума изпълнявале и на нас също е карале, че ние да изпълняваме. Той е уповавале на Аллах и казале, че голямия брат е дошале от Америка и той казале, вкъщи нямаше пари и брат е казале, защо не си ми казале? И той е казале на голямия син, че ако трябва да търся от пари, тогава трябва да търся от Аллах, от теб защо да търся? Какво искаш да помагаш, помагай, но аз никога няма да търся пари от вас, от Аллах ще търся. Един син е инженер в Америка и той е казал, че аз съм завършил съм инженерство и аз съм участвал, че да кандидатствам в още напред и имаше някакви трудности. В Америка трябваше да почва учението. Баща ми е биле в Африка, аз съм молил, че моли. Един ден сутринта съм станал и съм решил, че да отивам на консулство
И тогава те са казали американски, че ти не си държили изпит. Как си дошъл тук? Аз съм говорил подробност, че така часове ще почнат. И ако аз не съм на добър студент, тогава няма да бъда записан. И така те са ми дали половин час виза и когато съм върнал в Рабва и баща ми е писал писмо на 10-12 дни преди, в това е писано, че аз съм молил на моя Аллах, Аллах ми е казал, че ти си получил визата. Неговия зет е писал, че когато той е върнал от Сиера Леон и тогава той е писал Халил Сахиб, че аз как да грижа за джамаат и как си грижил ти на джамаат. И той е казал, че едно е казал, че когато има трудно, аз затварям врата и на Хазрат Масия Мауд алейхи салам така е казал на нас. И тогава аз съм в стая и моя Аллах това е лечението на всичките проблеми. Маджид Сиалкоти Сахиб е писал, че той е много бил строг към рабияните, но също много бил любезен с тях. Винаги, когато е пътувале, винаги сам грижил за себе си, от джамаат не търсиле, може да яде само фастъци, но не търсиле от джамаат парите. Винаги. И той казал един мураби, че аз когато съм отишъл в Сиера Леон и винаги съм интересувал за старите мурабияни, как са живели. Един африканец, Ахмеди брат бил. С него съм срещнал и той е казал, че Молви Сахеба за покойник. И казал, че той е бил като ангел. Той е наистина нашия брат, който е коментар, това е истинския коментар. Истина е, защото той е бил наистина като ангел. Той е бил вакфе зиндagi. Аллах Таала винаги да дари такива вакфе зиндagi и служители на джамаат Ахмадия. Той е уповавал на Аллах Таала винаги и винаги търсиле удоволствието на Аллах Таала да даде добро място на него в рая и да даде своя обич и близостта. И в неговите деца Аллах Таала да даде същата вярност и същата, както неговия син и неговия зет е вакфено, както баща е желаеле, винаги Аллах Таала да даде възможност, че те да бъдат те да служат на джамаат Ахмадия. Амин, сумма амин. اللہ تعالیٰ ایسے واقعی زندگی جماعت کو ہمیشہ عطا فرماتا رہے. بڑے متوکل اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے والے تھے. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے اور ان کو اپنے پیاروں کے قرب سے نوازے. ان کے بچوں میں بھی وفا پیدا کرے ہمیشہ جماعت اور خلافت کے ساتھ. خاص طور پر ان کے داماد اور بیٹے جو واقف زندگی ہیں, انہیں مکرم مولانا صاحب کی خواہش کے مطابق وفا سے اپنے وقف نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله